Уважаеми колеги, имате думата за нови питания. Господин Христов. Благодаря, господин председател, уважаеми господин кмете, дами и господа общински съветници, скъпи съграждани, представители на медиите. Аз имам две питания. Първото касае същата тема, която току-що коментирахте по повод питанията на колегите в предходната сесия, и тя е организацията на движението. Преди обаче да знам питането, ви предавам благодарностите на живущите на улица Кръстю Българията за организацията на движението в зоната под училище Ботев. Предполагам повече от вас знаят, че там беше писта съвсем доскоро. Сега вече са поставени маркировки, знаци, мантинели, спящ полицай, хората от района са доволни. Също така искам и да информирам, че Общински съвет Враца е предприел своята организационна част. Излъчили сме нещо като работна група и ние също ще вземем дейно участие в подготовката на всички изменения на нормативните актове. Сега питанията ми конкретно и те са точно връзки с изменията на актовете. Първото ми питане е предприела ли Община Враца действия по анализ на риска в определени зони, именно с оглед организация на движението, каквато зона беше улица Кръстю Българията в частта под училище Ботев. Тъй като аз съм далеч от мисълта, че това е единствената зона на Враца, където млади, да го наречем, наши съграждани, решават да изпробват мощността на автомобилите си. Така че питането ми е предприети ли са мерки за анализ на риска. Аз знае, че има само един служител в администрацията, но все пак логично е да потърсим неговата по-сериозна ангажираност. Да не говорим, че вече изминалите 10 месеца от мандата доказаха, че Общинския съвет и кмета работят прекрасно в частта контрол. По всички питания, които сега са задавани, вие сте предприели господин кмета в необходимите мерки, от което аз съм доволен. Второто ми питане, което е провокирано от, да ги наречем, прекрасните резултати на българските спортисти в току-що приключилата олимпиада в Бразилия. И той касае едни много тегави, спорни взаимоотношения. Това са взаимоотношенията между Община Враца и спортните клубове. Питането ми е, първо, син кмета, имаме ли спортни неотдадени имоти, които да са желани от някои спортни клубове? Второ, дали всички желания на тези спортни клубове са удовлетворени, разбира се, при възможност на общината? И третото ми питане е провокирано от сигнали от граждани, а то е, имаме ли спортни клубове, които са с неуредени финансови взаимоотношения с община Враца? Тоест не са платили своите части от заползване на съответните имоти. Ако има такива клубове, аз не държа да ги оповестявате публично, но поне дадете тяхната бройка, както и ако е възможно да посочите общата стойност на тези задължения. Както и предприемат ли се някакви мерки, ако разбира се такива задължения съществуват. Пак казвам, аз се надявам, че обръщайки внимание на този проблем, той ще бъде решен в най-кратко време, както се решиха други проблеми. Давам за пример да питането на колегата Зеленцов. Благодаря ви. Благодаря, господин Христов. Господин Васко Василев. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми дами и господа общински съветници. Моето питане ще бъде за това какви конкретни мерки ще предприеме ръководството на община Враца за незабавен рестарт на работата и дейността на Общински съвет по наркотични средства Враца. С решение номер 122 от 2008 година на Общински съвет Враца е приет правилник за организацията и дейността на Общинския съвет, съгласно който той разработва, осигурява, координира Общинската стратегия и програма за борба с употребата на наркотични средства, ръководи, контролира дейността на превентивния информационен център, предлага чрез кмета на общината осигуряване на финансови средства в Общинския съвет за изпълнение на тази програма. За съжаление, в последните години във Враца практически не съществува и не функционира Общински съвет по наркотични средства. Една от причините за това е, разбира се, и липсата на председател. Знаем, че последният председател стана народен представител, това е уважаваният от мен господин Богданов, който има други задължения в момента и не може да изпълнява това вменено му задължение като председател. Най-малкото и поради факта, че съгласно правилника, с който се запознах, трябва да има поне 4 заседания годишно. От средата на 2014 година няма такова. Обстановката по линия на наркотиците в града е тежка. Имаме и предистория от 2008 година, тогава една от най-сериозните престъпни групи беше развита във Враца.
вече лицата изтърпяват своите наказания, но това не е достатъчно. Природата празно място не търпи, веднага се вземат от други лица с престъпни наклонности. Не случайно, може би, Враца отново влезе в медиите последните десетина дни с негативната новина за случилото се на полигона срещу затвора, като една от версиите на следващите е, че това е в резултат и на конфликт, който е възникнал и ескалирал в всяко потреба на наркотични средства. В тази връзка моето питане е следното. Какви незабавни мерки ще бъдат предприети от община Враца за възобновяване или рестарт на дейността на общинския съвет по наркотични средства? Втория ми въпрос, или по-скоро втората част от питането е, ще бъде ли разпореден и извършен незабавен финансов одит на дейността на съвета, предвид наличието на определени, все още не се знае дали са с достатъчна степен на достоверност, данни през последните години за отклоняване на част от паричните средства за други нужди, въпреки че бюджета е делегирания само за тази дейност. И тъй е по-скоро като пожелание, идва първия учебен ден и считам, че общинската администрация няма никакво време, тъй като града, учащите се, обществото ни има крещяща нужда от започване на дейността на Общинския съвет, на неговия превентивно информационен център, предвид бъдещето на нашето най-голямо богатство на града, това са децата. Благодаря. Благодаря, господин Кълнов. Добър ден. Господин кмете, предстои една проява в града, в която бихме желали да получи някаква информация, защото поне до аз не знам. Така наречения панагир. Това е едно изпитание за вас за първи път в този. Не искам да го наричам тази цигания, която като сравнявам го прави с Добрич, Търговище, Ямбол. Аз поне до сега не съм чул, че се правят някакви разходи за този панагир. И ще бъде много интересно, ако след панаира продължат тази история, която до сега на толкова години и вие ни сервирате някакво предложение, което да узаконяваме някакви направени разходи за този панаир. Прави ли са нещо за този панаир или не са прави? Благодаря ви. Благодаря, господин Джунов. Господин Банчев. Уважаеми колеги, не чували ли се това? Уважаеми колеги, уважаеми господин Каменов, по данни на Общинското предприятие спорт и туризъм, за изминалата година община Враца е била посетена от около 300 000 туристи. Уверявам ви, че тези хора не са дошли във Враца заради прекрасните ви очи, нито пък заради мен или заради някои от колегите. А защото Враца има природни дадености, каквато е пещерата Леденика. За съжаление обаче, посещавайки пещерата Леденика, всеки един турист е разочарован от гледката на разхвърлени боклуци. Причината е липсата на какъвто и да е контейнер. Това принуждава туристите да събират отпадъците си в пличета или пък директно да ги оставят на поляната, което е смешна и жалка ситуация. Според мен, двете общински предприятия БКС и Общинското предприятие спорт и туризъм са длъжни да се разберат в името на това във Враца да идват все повече туристи. Въпросът ми и към вас е какви мерки ще предприемете при разрешаване на този проблем, тъй като пещерата Леденика, природен и туристически обект, привлича стотици и хиляди туристи, посещаващи нашия град и стимулиращи икономиката му. Това е малък въпрос. Благодаря, господин Банчев. Други колеги за питания? Не виждам. Госпожо Хиндешко. Благодаря, господин председател. Моят въпрос ще бъде съвсем кратък. Той е продиктуван от сигнали на граждани относно спазване на нашата наредба за обществения ред в община Враца. По-специално рок-клуб или там, както и да се казва това заведение, което се намира на улица Иванчо Цветков. По сигнал на граждани, петък и събота се събират огромни тълпи хора, непосредствено пред заведението, до малките часове, извършват се така доста неприятни, според думите на гражданите, неща, включително и употреба на забранени средства. Моя въпрос е, извършват ли се от служителите на общинска администрация съответни проверки, има ли наложени санкции за неспазване на работно време на подобни заведения,
и търсили се съдействието на РПУ-врат за разрешаване на този проблем. Благодаря. Да, благодаря, госпожо Георгиева.